Работодатели в сектор Хорека. Работодателите в ЕС трябва да спазват условията за наемане на работа и на труд, съгласно националното законодателство и колективните договори. Добрият имидж на работодателя помага да се привлекат и задържат квалифицирани работници, като създава репутация на желано работно място. Това помага за предотвратяване на недостига на работна сила и гарантира достатъчно работна ръка в натоварените сезони. Като работодател е важно да осигурите справедливо отношение и да поддържате благосъстоянието на работниците. Това включва осигуряване на заплата и социални придобивки според правилата и стандартите за полагане на труд. Етичните практики при наемането на работа също са съществени за създаване на позитивна работна среда. За повече информация посетете уебсайта на ЕОТ.